вечер много се радвам и съм безкрайно щастлива да ви поздравя с добре дошли, приятели. Тази вечер, както всички знаете, е посветена на моята втора стихосбирка "Да те изживея". "Да те изживея" е книга за любовта. Любовна лирика с включени стихове в 4 раздела. Тук искам да изкажа благодарностите на всички хора, които работиха по тази книга, за да бъде тя реалност днес. Благодаря на художничката, моя приятелка и съученичка Силвия Стефанова, за това, че ми позволи да включа 13 нейни уникални графични рисунки в книгата. Благодаря на хората, които работиха над коректорската дейност и редакторската. Това са Петко Георгиев и Николай Колев от Стара Загора. Благодаря и на Жана за представянето, за хубавите думи, които каза за моята поезия. Благодаря на семейството си за разбирането и за лоялността, която винаги са проявявали към мен, към всичко, което правя, и към писането, и към рисуването напоследък. Благодаря и на вас, мили хора и приятели, че избрахте днес да бъдете тук с мен и моята поезия. Любовта. За нея е изписано много. Има една сентенция, че каквото и да се каже за любовта, все вярно. Държи на 3 метра над небето, както казва дъщеря ми Криси, цитатът един филм любим. Онова неопределимо чувство, напърващо в стомаха пеперуди, колкото и тривиално да звучи. Чувство, което те прави важен и потребен за някого. Тя може да е вдъхновение, щастие, двигател, като същевременно с това може да е тъжна, драматична, несподелена и дори трагична, и още много неща може да е любовта. Въобще всичко е любов, щом става въпрос за чувство. Пъстра е душата на човек, както пъстра е палитрата на художник. Това прави любовта многоцветна, а поезията е тази, която предава блясък на тези цветове и ги кара да се превърнат в една експлозия. Експлозия от незабравими състояния, такива каквито са стиховете в "Да изживея". Аз искам тук да продължа с една мисъл, която ти, Жани, спомена, и желанията си. Играй си с тях като с магически, удохотворени, изображения, самостоятелни и свободни. Гледай как светът танцува вътре в теб, едва тогава ще можеш да запееш своята победна песен. Така е казал някой. Не знам дали аз пея своята победна песен и дали изобщо ще запея такава. Мислите и желанията са уникалните вибрации в душата на човека и умението да им се наслаждаваме е едно върховно щастие. Само от това, че сме способни да го правим. Съмнявам се само в думата победа, защото не мисля, че човек се нуждае от някаква битка, за да може да се изживява в победата и след това. Нуждае се само от любов. От любов и нейната песен. Аз искам да те изживея, не в стих и не в картина пъстра на стената, а хукнала към тебе в порив тих, на пръсти да се спусна в твоето лято. И утрото на твоята плът да вкуся, с полета на птица, разорала небесата. Щастливо блудна с тебе да препусна, без смисъл даже, да се върна на земята. И не в сън разголен от наслада, по тялото ти нежно да се стичам, а в твоите ръце, настръхнала и млада. Наяве искам аз да те обичам, наяве като полска, жива укър, в филска жека припнала в медята.
по босите пети да те усещам в кръв и укор. Тъй искам да ти изживея в нашето лято. Мечта моя, пурпурен ирис, зеница на моята душа, любов моя, люляков мирис, прохлада щастлива гора, живот мой плам в жертвена клада, жарава от думи горещи, метежен потоп от бушуваща лава, стопени допуснати грешки. Ръка протегни по пътеката лунна, до теб ме притръпай в мрака. Сълзите в звезди превърни, непринудено не бива да плаче луната. Заший ме в прегръдка на лавка жадувана, закътай ме в твоите нощи и дните, и няма да трябва от теб да си тръгна. Такой не обича мечтите. Изчувана от мъжкото ти сляпо равнодушие, напук към теб се тичах. Любов ли е това? Че в пламъка на спомен, сломен от недоспиване, в най-тежкото мълчание, отдавено в греха, наново те изравях. Пепел в моето съзнание, направо от огнището. Любов ли е това? И в хилаво прозрачие, макар и недокоснати, телата ми се сливаха в безумно сладки смях и тръпнеха в призрачното сиво дълголуние. Но тъй и не попитахте, за теб любов ли бях. Сега оставям лятото на твоето недостъпие, да търси миг вълшебен в падаща звезда. Присече уморих се от хлад и безразличие. Днес вече не питам се, любов ли бе това? Тайна моя. Не ми предричай как да те обичам. Знам. Закъсняла обич, плаче любовта. Рисуваш ме с устни, жадни в мислите, а в доми аз обгръщам те сега. В очите ми прииждаш на талази, изтичащите по гордия ми свят. Отпивам те на капки, жадно чакане. И всеки сън е страст, сълзи и блян. И утрото е някак си красиво, щом зърна само твоите очи и пак докосвам те, но тихо. Мълчаливо, а всеки стих метафорно крещи. Виновно те прегръщам. Пак съм обладана. Желаете по-силно от пустинен дъжд. Ще пробвам да те скрия лудост, моя тайна. Обичам те и мразя те. И двете наведнъж. Ще съм твоето бяло птиче. Погледни ме, обичай ме лудо. Зов за обич се ти претвори и ще хукна по тебе, тъй влюбена и без цвете в косите дори. И не дей да проклина съдбата, че в задния двор до черешата майна сянка посля семената. Не покълна ти още обречени. Ще поправя без време белята, скрита в пролетно бяло кокиче. Изкопнежа на новото лято. В очите ти пак ще те вличам. Не дей попива в мен и самота. Знам, бързаш, давиш сладката ми лудост. Не чукаш, а направо влизаш и така.
до мене сядаш и ехидно се усмихваш. В стаята останахме сами, освен на здраве да си кажем, друго не остана. Но ти не бързай да пътуваш. Остави на любовта следите ни, изтривай толкова рано. Сега сме двете. Никой не ни пречи приятелски на чаша да разпуснем, а после ти сама реши. За малко ли си или филм да пуснем? Посягаш към вратата, но не дей. Не я отваряй, нищо, че навън студено е. Любов е все пак. Може да реши, че няма де да ходи в той проклето време. Виж, огъня вали и огъня в камината за цяла нощ ще трябва да опазим. Дори до дъно да отпиваме пилина. Вихрушка дебне светлината и я смазва. А знаеш, трябва светлина. Пътеката отвънка е съвсем трънлива. Ще вземе да се върне любовта, а ние тук с тебе се напиваме. Зато и прощавай, мила самота. Добре дошла си, ала дълго не оставай. Наливам ти последно, след това си хващай пътя и пуши ми по здраво. Не казвам с Бога, но очите тъгуват пак, облени в сълзи. Отново казваш ми безкрай обичам те, а утрото по-тъжно идва отпреди. Не казвам с Богом, ала виж листата как бавно се отрониха и в кал потънаха, докосвайки земята, а още дъжд не е валял. Не казвам с Богом, но защо студено е най-топлото от всичките лета? Замръзнало ме жегна, вледенено е и слънцето, изгарящо плътта. Не казвам с Богом, обич моя, от теб да тръгна нямам сили днес. Но утре може би дъжда пороен, за с Богом и на двама ни ще носи месец. Не знам дали съм приказка без край. Не искам да ме търсиш под звездите. Не ме докосвай, само си признай, че искаш ме до теб да бъдат дните ти. Дали съм странница? Въпрос ненужен. Нима по-малко странна любовта е. Очаках си по гарите съвсем изтупана за влака, закъснял с посока рая. Загадка съм била, а срок за влюбване. Накълца ми душата. Да, странница съм. Скривам се от другите. Да кърпя и съшивам празнотата. Натежаха клепачите нежни. Днес в първия ден от раздялата. Не можах да те скрия от грешки. Не опазих и себе си цяло. И с първи петли тъй осъмнала, не задаваща вече въпроси, съвестта си в далечия зърнах, овдовяла от сънища боси. В филия със спомени олумнали ще предъвча и съм натазаран, и в болящото тихо безшумие ще преглътна гнева си до залък. А кафето с привкус на отминало ще горчи по-горчиво от хинина. В сълзлива захвърлена истина, че в мене до край ще ти